Здравейте, приятели! Днес 1 юли реших да изпробвам така нашумелия пептид арета, да видим как ще ми се отрази на мен в някакви супер минимални дози. Мисля да направя някаква лека като поредица и да въдържа в течение, да видим какво се случи и този корем са изчистили, ще имам ли преса по-актуална и видима в рамките на месец-два. Така, сега ще се разтворим пептидчето и мисля да дадем един нисък старт на приключението. Ще дам оптимален отзив към хората. Дали е това, което трябва да бъде. В цял свят масово хората в момента го използват за борбата с наднорменото тегло. Не е задължително за свръхдебел да го използваш, но помага. Като е в някакви разумни дози. Така. Разтваря се супер лесно. Вкарвате си водичката вътре и с въртеливи движения в рамките на около 10-15 секунди се разтваря. Самия пептид е така с въртеливи движения. Не е задължително да го друскате. Даже не е желателно. След много малко ще е готов. Чак направо нямам търпение да видя какво ще стане. Всеки човек реагира индивидуално, но трябва да знаете, че трябва да сте много добре хидратирани. Има някои хора, които хищно обичат водата, но особено сега лято в тия жеги, останете без вода, може да ви стане много лошо. А пак не е въобще желателно. Готова. Не се вижда, ако ще се разтвори. И така. Момента на истината. Значи никой не съветвам да вдига дозата от минималната на седмица. Мисля, че е абсолютно достатъчна. Не е хубаво да се злоупотребява с тия работи.